Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в подкаста Behind the Label. Днес ще говорим за нещо, което вероятно вълнува много, особено младите хора, за границите на човешките възможности, особено за границите в спорта. Докъде стигат наистина генетичните фактори, които предиспозират развитието в спорта, достигането до определени постижения, откъде започват техническите средства, които подпомагат това, възстановяването и така нататък. За да можем да разгледаме в дълбочина този проблем, съм поканил един мой дългогодишен приятел, един утвърден треньор, професор Апостол Славчев, 2 мандата декан в Националната спортна академия Васил Левски и заместник ректор, дългогодишен треньор, дългогодишен спортен деятел, дългогодишен председател на съдийската комисия на Българска федерация лека атлетика, човек с огромен опит, който може да осветли неговото виждане като спортен специалист в този въпрос, по този въпрос и по този проблем. Добре дошъл и благодаря, че прия поканата. Аз благодаря за доверието, което имате към мене. Дошъл съм с най-добри чувства при един приятел, който да си посудирим с някои мнения. Да, точно това е наистина идеята. Нашето приятелство датира от много години и съвместна работа, което е също един факт, особено и в сферата на леката атлетика. От една страна треньорският поглед и треньорската работа върху развитието на атлетите, от другата страна начина, по който се възстановяват и така нататък. Сега, един от основните въпроси, които вълнуват нас и младите хора, какви са действително границите на човешките възможности, причупени през призмата на постиженията в леката атлетика. Бягането на 100, на 200 метра, скок на височина, скок на дължина, маратонското бягане. Какъв е твой поглед като дългогодишен треньор, специалист и дълбоко познаващ същината на подготовката на спортистите? Пред да кажа, че леката атлетика в тези дисциплини, които споменахте, според мен винаги трябва да бъдат слагани като своего рода така наречените рекордите на Гинес. Това са възможности на човека в тези дисциплини. Най-вече свързани с бързината, издръжливостта, но защо не и скоковете, но там вече преобладава влиянието и на други фактори, които по-късно може би ще засегнем. Но човешките възможности не са лимитирани. Аз искам да кажа, че в практиката си съм така свидетел на развитието на възможностите на човека въобще, развитието на световните рекорди и нищо, че имаме рекорди, които се считат за брадясали, както се казва, извинявайте за определението, но те предстоят и сигурно ще бъдат подобрени, защото човешките възможности са необятни. Да, защото има наистина рекорди, които са от повече от 40 години. Особено в женската лека атлетика имаме на 800 метра, на 400 метра, над 40 години. Но ако погледнете реално как развиват постиженията си жените в тези дисциплини, ние сме вече почти, как се казва, дишани във врата на висшите световни рекордьорки. Тоест и на 100 метра имаме само 500 през 23-та година по-добро постижение, по-лошо постижение от предишния рекорд. На 200 също. Както и на 800 метра виждаме през тази година сериозна атака, толкова много жени се доближиха до близо на 10 от световния рекорд. Тоест има тенденция къмто реализирането на още по-добри постижения, но всичко е с времето си. Но аз се очудвам, например, за това, което споменах, 400 метра, 800 метра, повече 40 и повече години. В този период от време толкова технически подобрения, свързани с настилките, свързани с шпайковете, които се използват, а те не са се отразили примерно на тези дисциплини. Световният рекорд на 400, който сега току-що щяха да го подобрят, но времето беше дъждовно и не падна. Това беше въпрос на стечение на обстоятелства. Но и той да поставен беше на тартанова настилка, така че тези световни рекорди не са поставени в онези условия, които ни казваме, че още нямаше технологични основи. Сега те имаме наподобрение в технологията на бегачите и сигурно с помощта на тази технология ще ги стигнем и тези рекорди. Аз съм сигурен, че и на 400 метра и на 800 метра скоро време ние ще ликуваме, което е уникално след толкова години да намерим отново звезди на такова ниво, но те са на лице, имаме ги и ще се развият. Да. По отношение на мъжкото бягане, понеже говорим сега за жените, 100 метра гладко бягане, Джеси Оуенс 1936, Юсейн Болт
последния световен рекорд, разликата е почти половин секунда. Аз се разбирам, но половин секунда е много голяма разлика, мога да ви кажа, защото ние там се борим в стотните, не говоря в хилядните, кой кого ще изпревари. Но в 100 метра е уникалният резултат. Това е, знаете, апогея на атлетиката и на спорта въобще, когато има състезание на 100 метра. И развитието на технологиите там имат своето значение, като започнем от времето, когато се е бягало на обикновените настилки и т.н. 35-та година, когато е рекорда на Джеси Лоуенс. Виждате, тези неща са се коренно променили до сега. Но на развитието на световния рекорд и сега вече този на Болт ние го считаме, че твърде стар от 2008 година. Това 2009 година в световното първенство в Берлин. Но и двата са в Берлин, и на Оуенс, и на... Да, така е. Това е някакво стечение обстоятелства. Има някаква карма. Сигурно, може би, да. Но според мене има достатъчно таланти и то сега изгряваше. Ако погледнете, имаме 16-17 годишни от Австралия, от Южна Африка, в самата Америка, състезатели, които тръгват много така на по-високо ниво, отколкото бившите световни рекордьори. Дай Боже да има кой да ги огрижи, кой да ги насочи правилно, за да стигнат до тези световни рекорди. Мен ми се иска едно виждане по отношение на това, с оглед достигането на максимум. Къде е генетиката, къде е участието на подготовката с място на треньора, методиката на тренировка, къде е начина на живот, хранене, къде е използването на допълнителни възстановителни средства, за да можем да ги много в груб вариант да ги градираме, за да можем да кажем действително кой от тези фактори имаме възможност да манипулираме с оглед постигане на този това малко подобрение, което да доведе до новия рекорд. По отношение на генетиката бих трябвало да питам вас. Да, аз ще кажа няколко по отношение на генетиката. Но лично аз, моето убеждение е, че генетиката може да има теорията за превъзходство на едни или други генетични фактори в постижението, но ако погледнем рекордьорите, шампионите, виждаме, че и палитрата е голяма, не са само от един и същ генетичен тип. Това е едното. Другото, което обаче, когато говорим за условията, при които се водят тренировките, е много важно кой води тренировките. Аз съм треньор и винаги ще защитавам ролята на треньора, която се пренебрегва, както и у нас се пренебрегва. И в момента се пренебрегва с разни решения около статута на треньора. А треньора е, как да ви кажа, той режисира целия, той е сценариста на това как ще се развие даден талант и опознаването на състезателя, индивидуалния подход. Всичко това е в голям плюс, когато имаме правилния човек с правилния треньор. Това много трудно се напасва. Изкуствено се опитвали да правят при добър треньор да слагат добри състезатели, но изкуственото им напасване не се получава. Тоест взаимното познаване и себепознаване и взаимното отгатване на едва ли не какво ще стане, при каква реакция, как ще реагира спортиста, треньора до толкова да познава своя състезател, това е част от успеха в спорта. Не случайно са тези школи в спринта, школи в скоковете, школи в хвърлянията. Да не цитирам една, но ако се замислите, имаме подчертани треньорски такива групи, оттам, които се работят целенасочено по школата на този треньор. И тук е водещото именно методиката и индивидуалния подход. Да. Всъщност, едно от най-големите предимства в този разговор, който ние водим, е, че ние дискутираме леката атлетика, която е над 40 дисциплини и която на практика обхваща с различните си дисциплини всичките качества, физиологични качества, които могат да бъдат разгледани в рамките на спорта. Но ето това, за което и ти спомена, генетичният фактор. Много съм се ровил в литературата, за да намеря действително съвсем грубо какъв процент в спортният резултат може да участва генетичният фактор. Различни са, разбира се, вижданията, но някъде преобладава около 40%. И всичко друго е надграждане. Защото спортният подбор е едно от най-важните неща. Преди години имаше много сериозна спортна селекция в България, ако си спомняш. Да. Сега ми се струва, че няма такава изградена система за спортна селекция. Спортните училища даваха възможност за такова нещо. Сега нещата са много по-различни, за съжаление. Родителите решават детето да бъде насочено в даден спорт и оттам нататък дали той е подходящо точно за този или не,
не се решава по най-правилния начин. Треньора може да каже става или не става, но няма го тази спортна селекция. Но по отношение на генетиката ми се иска да спомена нещо, което и в предварителния разговор така го потвърлихме, но то съществува като въпрос. Да, действително от различните части на света имаме рекордьони в една и съща дисциплина, което означава, че всичко е възможно по отношение на генетичния фонд. Да. Но има преимуществено преобладаване на добри състезатели от дадени региони, което се доказва и с нашата наука, особено с спортната генетика. Например, спортистите от Ямайка, от Карибския басейн са много добри на късите бягания. Примерите са безкрайно много. Но там обяснението беше установено съвсем аргументирано научно преди години с установяването на един ген, който е отговорен за конкретен белтък, който стабилизира в бързо съкращаващи се мускулни влакна съкращението, те наречените саркомени, осигуряващи ефективно съкращение, което е в 75% от населението, примерно на Ямайка, което пък идва в годините от западната част на Африка. Основно от района на западните държави, които са, разбира се, те не са една и две, но в западната част на Африка той преобладава. Докато в източната част на Африка, където са Танзания, Кения, които дават едни от най-добрите бегачи на дълги разстояния, там има специфична също особеност. Първо, че те живеят в сравнително високопланински условия, където има по-малко кислород, което води до по-голямо производство на червени кръвни клетки, транспортьори на кислорода. Отделно, чисто генетично имат характеристика, която дава фенотип, който е много подходящ за бягането на дълги разстояния. Така че и генетиката има своето фундаментално значение, което показва, че е изключително важно да бъде направен правилно спортния подбор, за което треньора има изключително важно значение да каже да, става за тази дисциплина, за тази дисциплина. И оттам нататък вече следващото звено е свързано с работата на треньора, включително и с възстановяването, където и медицински екип, който е изключително важен, възстановяване, рехабилитация, за да се получи и максималният ефект и резултат. И да се види наистина какви са границите на човешките възможности. А как техническите средства в последните 20 години оказаха влияние върху подобряването на резултати? Това е също и интересно. Аз най-напред малко да опонирам на вашата теза. Ако погледнете резултатите от последно световно първенство, във всички бягания на дълги разстояния имаме значително успехи на бели атлети. Да. Включително и на целия род Ингебритсен и т.н. Тоест, извинявай, че споменавам имена, но просто това е тенденция, която се вижда, че те се справят безапелационно понякога, зависи от обстоятелствата, естествено, с и етиопски, и кенийски състезатели. Въпреки, че ние знаем, че когато на старта са от този тип, вече горе-долу от тях очакваме да бъдат победителите. Това е било традиция. Сега тази традиция, как се казва, традицията не е това, което е. Виждаме, че наблюдаваме наплив и на бели състезатели в тези дисциплини. А иначе технологията, тя е двигателя на спортните постижения, особено в тези секторни дисциплини, на последно време и в бяганията. Защото най-актуалната технология това е с новия тип маратонки и по-точно спортни обувки, които започнаха да оптимизират бягането в шосейните пробези, след това влезнаха и в бягането на пистата, след това влезнаха, ставаше дума за бягане на дълги разстояния, след това навлезнаха и в бягането на средни разстояния, сега са вече и в спринта, а даже и последното, което пак ще спомена, но има актуално, световният рекордьор, който е на овчарски скорост в Атлантис, при 6,30 световен рекорд, той каза, че рекорда е благодарение на новите шпайкови, които му позволяват да развие по-голяма скорост и благодарение на неговите гениални възможности по отношение на техника и на техническите възможности на скока, той успява да подобри рекорда на такива космически височини. Тоест, ето една технология, която тръгва от един вид дисциплини, минава към втори, трети, за да стигне като изява и развитие на рекорда в скоковете от къде са дългите бягания, дългите разстояния, къде е овчарския скок. Но технологията е водеща. Да. Къде ти виждаш мястото на възстановяването? Ние от години работим в сферата на възстановяване, съвместно сме работили в
леката атлетика за възстановяване и то много успешно. Къде виждаш мястото на не само суплементирането, но и рехабилитационни процедури, които се извършват и така нататък? Аз ще почна малко по-далече. Значи, когато анализираме каква тренировъчна работа са водили с атлетите от по-далечното време, виждаме едни значителни обеми, които дори не са се радвали на кой знае какво възстановителни процедури, а и цяло възстановяване, но въпреки всичко тогава някак си се е приемало за нормално. Последно време тренировката се индивидуализира, тя се ефективизира, т.е. с по-малко усилия, по-големи резултати. А това, което ще помогне върху ефективизирането, това е оптимизирането на възстановителните. Но това възстановително, което подпомага работата на лекоатлета да издържи интензивността на седмичните и там на мезоциклите като натоварвания, за да може да върви планово към развитието на своите резултати, достигайки на спортната форма. Защото ние винаги трябва да съобразяваме с развитието на спортната форма на състезателите, които минават през етапите на придобиване, достигане да върхова спортна форма и то за определени състезания, и непременно идва и загуба на спортната форма. Това е физиологически механизъм. Ние не можем да го прескочим него. И тогава възстановяването на което следи да имаме по-малко отклонение от този път и за да можем да дадем възможности на състезателя да се реализира в ония специфични или специални физически качества, които са необходими за спортен резултат. Защото ние спортен резултат не може да го гледаме като комбинация от основните двигателни качества. Там имаме специални двигателни качества, свързани с спортен резултат, които градират спортното постижение в един или другия аспект като върхово постижение. И тогава, минавайки именно в тази специална тренировка, тогава е необходимо много точно регулирано възстановяване и за да може той да понесе, там имаме едно противоречие между отделни направления, например скоростна издържливост и специална издържливост. И тогава те си припомня нещо, което ние сме правили с тебе в годините и този дълъг период от време, съвсем индивидуален подход. Тогава, когато ние знаеме състезателя, знаеме периодизацията в подготовката, индивидуално, на базата на индивидуалните качества, на базата на това в кой период от време е подготовката, кога са състезанията, ние сме правили с помощта на наши средства възстановителни на Nutriem и не само. Ние сме правили програмата всеки ден какво да бъде взимано, как да бъде взимано, разбира се, физиологични добавки и само това, за да може да си подготвят правилно и в момента, в който е състезанието, да бъдат в оптималната спортна форма. Така е, аз съм свидетел. Даже сега си правим среща с моите възпитаници и те често ми напомнят как всичко по ден им било разписано от кое как и бяха доволни от това. И аз бях спокоен, че тези хора, въпреки, защото треньора никога няма да спре да натовара своите състезатели. Той малко пригаря по някой път от желанието си да ги види по-напред, но благодарение на правилното възстановяване виждаме, че този подход беше правилният и се отчита от самите състезатели след време. Въпреки, че той е много времеемък, трудоемък, защото индивидуално ден по ден за месеци напред се подготвя какво трябва да бъде плана за възстановяване, върви успоредно с съответната методика, която треньора извършва и резултата неминуемо идва. Но това изисква наистина много усилия от страна на медицински екип, от страна на треньорите. Контрол, защото състезателите не винаги разбират смисъл на това, което е вложено в цялата система за възстановяване. И това е било моя грижа да следа, че това нещо се спазва, за да съм спокоен, че когато аз осъществявам натоварването, съм го обезпечил със съответното възстановяване. Това е точно така. Същото и с режима на хранене, разбира се, защото за различните дисциплини се изискват по различен начин да бъде подготвено храненето. Например, тогава, когато искаме да достигнем до върхова издържливост в спортовете, които са с субмаксимално натварване, бягането на дълги разстояния, маратонското бягане, ние трябва да направим така диетичният режим и добавки, разбира се, които да бъдат включени, че първо да се направи едно изпразване на въглехидратните депа, мускули и черен дроб в рамките на няколко дни, след което говоря за преди състезанието, след което да стане напълването на тези депа, защото депата като гъба поемат въглехидратите, гликогеновите запаси да са налични. Говоря пак за натварвания, които са за издържливост, за да може тази издържливост да бъде поддържана в... Благодаря, докторе, но това е грижа на специалисти. Ако треньора се вземе с такива неща, той ще сбърка.
Той трябва да се обърне към специалистите, които в такъв индивидуален подход, естествено, получени на състоянието на организма на спортиста, да подготвят този тип начин на хранене, съобразно и това, което го чака като реализация в спорта. Треньора трябва по същия начин да се наблюдава, доколко това се изпълнява като указания от специалистите. Ако правим ние на специалисти в тази гледна точка, не. И това е големия проблем, който искам да го споделя. И двамата сме професори в две подпомагащи си области, в медицината и в сферата на спортната педагогика. Това, което е големия проблем, е, че много хора с информация, която имат от интернет, къде чули, къде видяли, дават съвети как именно да се подготвят, не само в леката атлетика, въобще в спорта, включително в фитнес зали и така нататък. За съжаление, едва в последните години ние имаме академично образование в сферата на хранене и диететика, което е голям проблем и особено, казвам, че е проблем, че то е много ограничено, защото действително ние се нуждаеме от бакалаври, магистри, подготвени хора в тази сфера, които да имат задълбочени познания, както по биохимия, така и по физиология, така и по различните детайли, свързани с нюанси на заболявания, за да може да изготвят правилният диетичен, да изготвят правилния възстановителен режим на спортистите от различни видове спортове. А не хора, които са добили познанията от интернет, от тук, от там, да дават съвети, които са изключително неверни. Натъквали сме се на страшни неща, свързани в тази посока. За жалост, понякога залитането по информацията в интернет е пагубна. Как вие говорите за подготовката на специалистите в тези сфери, аз мога да ви напомня, че скоро ще чествам 90 години от рождението на професор Михаил Бъчваров. Той е автор на така наречената спортология, в която почива, че един треньор трябва да изучи всички странични допирни точки, от които зависи спортен резултат, включително и от медико-биологична, включително и психологическа и т.н. Но треньорът трябва да е запознат до толкова, доколкото да търси помощта на съответните специалисти, за да обезпечат неговата работа. И тук треньора не може да се доверява на обикновен план в една или друга насока как да се прилага. Напротив, той трябва да знае какво да поиска от съответния специалист, за да се получи нужния ефект. И то да бъде наистина специалист на високо ниво, защото в Западна Европа, в Съединените щати, особено в Великобритания и Съединените щати, академичното образование в тази посока е на много високо ниво. И това дава съответните резултати. Защото възстановяването, начина на хранене, заедно с правилната тренировъчна методика, дава крайния резултат. За съжаление, в последните години състезателите от България имат много още какво да дадат, за да могат да върнат авторитета на българския спорт и българската лека атлетика от миналото. Така. Защото в миналото, без да възхвалявам, разбира се, какво беше, спорта беше една от водещите политики на държавата. Защото спорт, наука, култура, това са неща, които трябва да бъдат приоритет за всяко едно държавно управление, за да може да се получат съответните резултати, което пък издига авторитета на държавата. А за нас това е най-важно. България да бъде действително споменавана с добро и с постижение. Значи това дали ще е грижа на държавата, малко отива в другата крайност, когато спорт се превръща в политика. Така е, съгласен съм. Но от друга гледна точка, ако се освободи възможността на всички меценати спокойно да бъдат спонсори на спорта, културата, науката, както ви казахте, включително спорта, мисля, че българския спорт ще намери своите хора, които ще го подкрепят, ще го развият на висота. Сега обаче, след като това е подчерта, не е приоритет на властимащите. Затова имаме чувството, че спорта се развива на определени интереси. Как да ви кажа? Хора, които могат по някакъв начин да допринесат благодарение на други такива тенденции, а не на чисто развитието на основния вид спорт. Без спонсорство в спорта няма да се получи развитие на спорта от сега нататък. Ето е благодарение на спонсорството има възможността за съответните лагери, съответните
съвременни системи за тренировка. Така. Спомена ти дори в предварителния разговор, че има такива системи, които дават възможност за анализ на движенията, което да подобри. Сега изкуственият интелект няма начин да не навлезне в методиката на тренировка, така че това е необходимо. Прави се успешни подходи за навлизането на изкуствения интелект в спорта. Скоро имаше, мисля, че един симпозиум, ще продължи и Спортна академия, имат такова намерение на конгреса тази година, се разискват тия проблеми, но онова, което искам да кажа, че развитието в тези насоки ще бъдат подпомогнати само ако провокираме да дойдат спонсорите, които милеят за съответния вид спорт и да влагат. Иначе държавата казва, че подпомага развитието на спорта и наистина помощта е относително. Подпомага, но не го обезпечава. Аз искам да добавя и ти ще го потвърдиш, че Нутрин винаги е подпомагал спорта от толкова години. Значи, аз ви благодаря, но това е благодарение на нашите взаимоотношения, приятелски, да кажа най-напред. И оттам тръгват другите, а не благодарение на стимулиране на този вид дейност от държавата. Никакъв стимул няма. Но да се върнем пак към основния въпрос, от който тръгнахме. Ти като човек толкова години в спорта, къде смяташ, че ще бъдат подобряване в по-голяма степен рекордите, които да показват границите на човешките възможности в спринтовите дисциплини, в бяганията на дълги разстояния, в скоковете на дължина, на височина? Изобщо в кои дисциплини смяташ, че има много капацитет и възможности да бъдат подобрявани? То развитието на дисциплините мисля, че е на приливи и отливи, да ви кажа. Ако погледнете резултатите, зависимо си от условията, в които протичат съответните състезания, виждаме, че сега имаме напредък в бяганията. Това е осезателен напредък. И виждаме и на технологична дисциплина, какъвто е овчарския скок, имаме напредък. Относително по-бавно се развиваме в скоковете, но мисля, че ще дойде време и там да се реализираме благодарение и там навлизат новите технологии на шпайковете. Виждате как вече има и декласирани състезатели, опитват да използват някакви нерегламентирани спортни обувки. Но ако погледнем към хвърлянията, там виждаме, че имаме напредък. Видите ли, там нещата опират до методология и технология едновременно. Ето един пример. Копието почна по едно време да стига до 100 метра, даже отгоре. Решиха да коригират общия център на тежестта, преместиха напред, за да може да приземява по-рано, но се появи Ян Железни, него мога да си го позволя винаги да го цитирам, той е пример в тази дисциплина, който пак стигна близо до световния рекорд с стария вид копия. Тоест, виждаме, че тук дори технологията да се променя, физическите възможности продължават да се развият. Ето виждате как те се допълват едните с другите. Няма начин. Аз искам да ти благодаря за участието. Действително интересен разговор. Разговор между наистина един утвърден спортен специалист и един лекар. Докъде можем да достигнем, трудно можем да прогнозираме докъде са границите на човешките възможности. Да, те има такива граници, но с годините те се достигат все повече и повече и се надявам да бъдем свидетели на нови рекорди, да се радваме на нови постижения на спортисти и то главно на български спортисти, на което действително много искаме. Ние за това и каквото е необходимо, винаги ще го направим. Аз искам да благодаря на зрителите за това, че отново бяха свидетели на подкаста Behind the Label. Искам да ви апелирам да се присъедините към следващите епизоди. Те ще бъдат също така интересни. Ще каним гости, които интересна информация да споделят, да дискутираме с тях. Така че следвайте ни и ние отново ще бъдем с вас в най-скоро време. Благодаря ви.